Каква е реакцијата в Скопје след приемането на доклада за напредъка на Република Северна Македонија по пътя към Европейския съюз? Сега по темата ще говорим с журналиста Владимир Перев, който включваме онлайн. Здравейте, господин Перев, чуваме ли се? Добър ден, чуваме се отлично. Кажете, каква е реакцията в Република Северна Македонија след този доклад? Нема такви победнички изјави на победителите, че всичко е решено, че проблема е разрешен, че нема веќе да има проблеми, че пътја на македонскиот език и идентичност е отворена. Тоновите се малку смирени. Героите на медиите во тие 2 дни се двама. Това е Вајц и Мицковски. Това е Вајц докладчика, само да кажем за нашите зрители. Томас Вајц е референчика којто Точно така. предлага позицијата на Македонија за присоединјавањето. Тој дава 2 интервјуа за един ден. Едното е на журналиста Русков од БГНЕС, кадето меѓу другото казва, че е пријател на Българија. Истовремено на журналиста Ѓорговски од канал 5 македонската телевизијата дава интервју, че е голем пријател на Македонија. Така че тие двамата, тој говори во името на нашето незнаење и немање меѓусебни врски меѓу Българија и Македонија, че хората не могат да разберат какво е говорил. Едни направо лажовни изјави. Вториот е Мицковски, којто македонскиот премиер, којто држи героични тиради по медиите, веќе не се е симнал 2 дни од екрана, почва да прилича на неговија ментор, српскиот президент Вучич, кадето говори за многовековниот македонски език и македонска идентичност, нешто което в документите на Европейскиот сојуз за присоединјавањето на Македонија воопште го нема. Говори за голема победа, че сме успеале ние в Македонија с помошта на Орбан и неговите пријатели да премахнеме придавката, прилагателното, как се казва на български... Съвременни. Да, съвременни, точно така. Да. Това е нешто което може да се чуе од така едната страна, од страната на полуофицијалната или официјалната политика. Од друга страна, коментарите на журналистите, на всички портали, на всички сајтове се съвсем умерени. Всички говорат, че това не е никакъв напредък, че не е имало никъде одредница многовековно за македонския език и идентичност, че това се незадължителни, како да кажем, позиции на комисијата, па и на Европейския парламент, че България ще продължи да обстоява на своето. Насекаде се говори, да кажем, релативно на широко за изјавите на българските евродепутати. Така че ситуацијата е прилично ясна. Господин Перев, говори се обаче и не знам дали сте чули, тук в студиото си говорихме с журналиста Милена Милутинова за това, че се говори сериозно за лобиране от страна на Скопје по отношение на този доклад. Споменахте вие вече Томас Вајц, който обаче отрича за такова влияние, но за това говори ли се в Скопје? Скопје, прво да кажем, слушах ве онлайн, што говореше госпожа Милутинова, и да ви кажем, јас сам импресиониран од нејзиното желание и страст во одбраната на каузата на македонските българи. Тя се показа един достоен заштитник на правата на македонските българи и воопште на историческата истина по отношение на Македонија. Говори се за силното лобирање, говори се не само за Вајц, говори се и за Марта Кос. Некаде потмуло чуват се думи и за вршење на одредени притисоци чрез екс-југославските служби за сигурност и актуалните служби за сигурност, даже и за некакви финансови компромати, но всичко това е во рамките на спекулациите. Но јасно е и евидентно, поне при госпожа Марта Кос, нејзиното одбивање да говори и да разговара било што по отношение на правата на българите в Македонија, јасно говори за нејзината позиција на зависимост во отношение на одредени македонски, просрпски или пројугославски структури. Тоа става јасно.
За Вајц ще чуеме и видиме дополнително. Какви обаче са очакванията, господин Перев, в Република Северна Македония за исканията, които има България, за тази преговорна рамка, за това, което се е съгласило Скопие от тук нататък? Ще се стигне ли обаче до промяна на тази позиция, за да започнат тези преговори за вписването на българите в Конституцията? Много тежко ми е да ви представим две мнения, които съществуват. Едното е по-малобройно, но е много публично. Това е мнение на медиите, които почти всички се под контрола на правителството и на политическите партии. И второто мнение е мнение на по-широките маси на образовани хора, интелектуалци, които разбират проблема, участват в разрешението на проблема и които откровено казват, че Македонија нема намерение да патува към Европейския съюз, Македонија нема намерение да е член на Европейския съюз, Македонија иска да живее некаде в един полусвет, в едни граници между истока и запада, с надежда, че ще приличи на Србија. Желанието на секој македонец е на краја на живота да стане србин. И да може да зима пари и од Китај и од Европа, да биде граница меѓу двата света, источнија и западнија, но да има облагите и од двата света. Мислим, че на Македонија тоа нема да ја успее за догледно време. Проблема с внесењето на българите в Конституција е исто така един проблем којто безобразно се толкува од македонското правителство. Говори се неколку стотини българи, а излезе информација вчера, че 216.000 македонски граждани се с български паспорти. И те имат и българско гражданство, се двојни гражданства. И те имат задолжение и към Българија како нивна втора држава. Защо, господин Перев, тогава е това упорство от властите в Република Северна Македония да се стигне до вписването на българите в Конституцията? Нещо, под което те са се подписали и то вече е ясно, че трябва да се случи по този начин, за да започнат преговорите на Република Северна Македония за влизането в Европейския съюз. Македонија не иска да влезе, казах, в Европейския съюз. Тя иска да влезе в Европейския съюз на начин на който тя ще може да участва в решаването на виталните прашања за себе си, за своята историја. Македонија функционира в един систем на илузијата за самата себе си, че това се продава на народ, обикновения народ. Оние хора, които се по социалните мрежи, където на хората, които пишат само по социалните мрежи, нужна е асистенция или на полицията, или на психиатрията. Те, които говорят Македонија до Индија и така, това се гласоподавателите. Вие видите, секоја реформа, секој којто се опитал Македонија да направи елементарна реформа, ги е загубил изборите. Да почнете и од Љупчо Георгиевски, па да одете со Зоран Заев. И тоа е поучено од това нешто Мицковски, и тој не иска да прави реформи извън мейнстрима в којто ходи македонската национална политика. Илузиите за собственото учество в световната историја. И на финала, господин Перев, тази антибългарска риторика, която продължава да властва в Република Северна Македония, има ли как да бъде спряна? Таа антибългарска риторика прво нема да биде спрена, но треба да се предпазиме од нешто. Некој се труди да всади омраза меѓу двата народа. Тоа е по-висок степен на македонизам. Тоа е нешто съвсем друго. Тој се труди да раскине вековните родбински врски, които македонците ги имат с българите в полза на Србија и на други структури. Това е првата работа од која треба да се предпази и българското и македонското општество по широките маси, да не се гради омразата. Всичко друго политически ще бъде решено и таа пирамида на илузии един ден ще рухне. Може ще бъде малко по-късно, но трябва да си има търпение. Много ви благодаря, господин Перев, за това включване в нашия ефир.